Здравей! Това, което ти предстои, ще промени живота ти завинаги. Защото когато получиш това знание и го преживееш, няма как да го отучиш. А сега се настани удобно в седнало положение. Поеми дълбоко въздух и като издишваш, остави очите ти плавно да се затворят. Сега искам да си представиш как изтегляш цялата енергия от тялото ти нагоре до върха на главата ти. И така, сега вдишвайки, прибираш корема и изтегляш цялата енергия от таза нагоре към главата. Издърпваш цялата енергия нагоре през корема, през гърдите, още нагоре през врата, през цялата глава до върха на главата ти. И сега, като си събрал там тази енергия, задържаш, а сега издиши през устата и се отпусни напълно. Точно така. И отново. Вдишай, прибирайки корема, изтегляш цялата енергия от тялото ти, все едно се движи по гръбначния ти стълб нагоре към главата. Издърпваш цялата енергия нагоре, през корема, гърдите и главата, до върха на главата ти. И сега задържаш и усещаш как променяш енергията вътре в теб. И сега издишай през устата и се отпусни още повече. И отново, вдишвайки, прибираш корема и изтегляш цялата енергия от тялото ти нагоре към главата. Изтегляш и издърпваш цялата енергия нагоре през корема, гърдите, главата, до върха на главата ти. И сега задържаш и сега издишваш и отпускаш цялото напрежение. Отново вдишай, прибирайки корема и изтегли цялата енергия от тялото ти нагоре към главата. Издърпваш и сега задръж. И сега пускаш и се отпускаш напълно. Отново дишай, прибирайки корема и изтегли цялата енергия от тялото ти нагоре към главата. Изтегляш цялата енергия от таза, корема, гърдите, нагоре до върха на главата ти. И задържаш и сега издишваш и се отпускаш още повече. Отново вдишай и изтегли цялата енергия нагоре през цялото ти тяло до върха на главата ти. И там задръж. И сега издишваш и се отпускаш. И последно, вдишай и изтегли цялата енергия от твоето тяло нагоре към главата. Изтегляш цялата енергия от таза, корема, гърдите, врата, главата и я събираш на върха на главата и задържаш.
И сега издишваш и се отпускаш напълно. И сега остави твоето тяло да започне да диша нормално. Сега влез във времевата линия, в която това, което искаш, вече е твое. Има причина живота ти да се върти в кръг. Колкото и да се опитваш, колкото и утвърждения да повтаряш или да попълваш дневници с цели, нещо все те връща обратно към едни и същи познати модели. Едни и същи страхове, едни и същи съмнения, една и съща версия на теб, облечена в различни дрехи. Ти нямаш проблем с мотивацията, дори нямаш проблем с нагласата на ума. Това, което имаш, е проблем с реалността. Ти се опитваш да промениш живота ти отвътре, от същата времева линия, която е създала ограниченията ти. Опитваш се да пренапишеш историята, оставяйки на същата страница, когато всъщност това, от което си имал нужда, е било да скочиш в изцяло друга книга. Ето истината. Съществува твоя версия, която вече има всичко, което се опитваш да постигнеш. Любовта, здравето, изобилието, яснотата, дълбоката, непоклатима сила, която не се нуждае да доказва нищо на никого. И това не е фантазия. Това не е бъдеще. Това вече съществува. Сега. В паралелна времева линия. И не, това не е просто приятна метафора. Това е реалност. Квантовата физика отдавна е доказала, че частиците, градивните елементи на реалността не се държат така, както са ни учили. Те не следват линейни правила. Не се движат по предсказуеми линии от А до Б. Те прескачат мигновено от една позиция в друга, от едно състояние в друго, от една вероятност в друга. И ти, изграден от същите тези частици, можеш да направиш точно това. Не физически, а енергийно. Чрез намерение, чрез напасване, чрез това, което ще ти покажа сега. Това, което правим сега, не го правим за забавление, макар да се надявам да ти стане забавно. Аз съм тук, за да те събудя за нещо древно, нещо научно и нещо, което дълбоко в себе си винаги си знаел. Реалността е гъвкава, идентичността е променлива, а версията на теб, която е тук сега, не е единствената, която съществува. Има безкрайно много копия на теб, живеещи безкрайно много животи през безкрайно много честоти. Този, който се е провалил, този, който е успял, този, който се е отказал, този, който е изградил империя, този, който е останал в страх и този, който е станал недосегаем и магнетично могъщ. И въпросът вече не е дали това е възможно. Въпросът е коя версия избираш да бъдеш. Ти не си тук, за да чакаш нещо да се случи. Не си тук, за да си пожелаваш имагинерно. Ти си тук, за да скочиш. Точно сега. Нека започнем. Промяната, която никога не са те учили, не е злонамерено, а по наследство, повтаряйки и нормализирайки. Лъжата никога не е била изкряща. Тя е била прошепвана в рутината ти, вплетена в графика ти, издълбана в очакванията ти. Лъжата е следната.
реалността е нещо, през което ти преминаваш. Но истината е далеч по-различна и още по-силна. Реалността преминава през теб. И ако това е вярно, ако реалността не е нещо статично, а нещо, което може да се свива, огъва и избира, тогава всичко, което са те учили за успеха, усилието, съдбата и дори за времето, започва да се разпада. В този момент ти мислиш, че вървиш напред по права линия. Раждане, детство, зрялост, остаряване, смърт, работа, цели, може би малко изцеление, малко напредък. Ти измерваш живота с часовници и календари. Приемаш, че промяната отнема време, че превръщането в нещо ново изисква години. Но какво ако ти каже, че промяната не изисква време? Какво ако е нужна само една решителност? Какво ако човекът, който се опитваш да станеш, вече съществува? И единственото, което стои между теб и тази реалност, е честотата, на която в момента си настроен. Квантовата физика разруши стария мироглед още преди много време. Тя доказа, че частиците, материята, от която е изградено всичко, не се движат по предсказуеми праволинейни пътища. Те скачат, изчезват и се появяват отново. Съществуват в множество състояния едновременно. И ти, изграден от същите тези частици, не си изключение. Ти си правилото, просто облечено в кожа. И какво означава това за теб? Означава, че не си обвързан с линейният път, който са те учили да следваш. Не си роб на причината и следствието. Не си на един еднолентов път към превръщането си в нещо повече. Ти можеш да скочиш. Не метафорично, не духовно, буквално, енергийно, дълбоко, осезаемо. Съществува версия на теб точно сега, която вече живее живота, който ти упорито се опитваш да постигнеш. Тя вече е преодоляла несигурността. Вече е написала книгата. Вече е влязла в тялото, любовта, изобилието, гласа, истината. И тя не е далеч. Тя просто вибрира на различна честота. Това не е пожелателно мислене. Това е избор, напасване, прецизност. Не става дума за привличане на нов живот. Става дума за настройване към версията на реалността, в която този живот вече съществува, и запускане на настоящият сигнал, на който несъзнателно си засегнал. Това е истинският смисъл на квантовият скок. Не става дума да пътуваш някъде. Става дума да сринеш всички времеви линии, освен тази, която избираш. А механизмът? Това не е блъскане до изнемога. Не е борба, дори не е вяра. Това е енергия. Всичко в твоята реалност, обстоятелствата ти, взаимоотношенията ти, емоциите ти, резултатите ти, е съвършено огледало на твоят текущ енергиен подпис. Не твоето усилие, не твоите намерения, не твоите мечти, а твоят подпис. Несъзнателната, тиха чистота, която носиш в нервната ти система, в мислите ти, в дъха ти, в стойката ти, в изборите ти. На това откликва Вселената. Това определя коя версия на теб се появява. И за това е най-важната промяна в живота ти. Промяната от това да промениш живота си към това да промениш честотата си.
защото щом честотата ти се промени, реалността няма друг избор, освен да се пренареди. Не позволявай простотата на това да те заблуди. Това не е мисли позитивно. Това не е просто вяра. Това е физика. Това е структура. Това е чертежът зад чудесата. И започва в момента, в който спреш да гониш ново бъдеще и започнеш да се превръщаш в версията на себе си, която вече го живее. Това е промяната, на която никога не са те учили, нито в училище, нито в духовната общност, защото не изисква години, не изисква поправяне, не изисква заслужаване, изисква единствено подравняване, напасване, чисто, ясно, съзнателно решение да спреш да се отъждествяваш с старата версия на себе си и да започнеш да излъчваш сигнала на онова аз, което вече живее живота, за който копнееш. Този сигнал, веднъж настроен, ще привлече времевата линия към теб, ще пренареди средата ти, ще отключи събития, хора и възможности, които съответстват на новата ти честота. И един ден ще се огледаш и ще осъзнаеш, че не си се променил бавно. Ти си скочил. Ами ако вече си там? Ами ако през целия си живот си задавал грешният въпрос, не как да стигна там, а по-скоро какво ме спира да осъзная, че вече съм там. Спри. Позволи на това да се намести в теб. Защото истината е, че ако продължаваш да се опитваш да достигнеш живота, който искаш, сякаш е далеч, емоционално, енергийно и духовно, ти несъзнателно подсилваш неговото отсъствие. Казваш, че не е тук. Казваш, че още не е ти. Казваш, че все още има пропаст, а енергията слуша. Съзнанието се подчинява, Вселената отразява. И колкото повече вярваш, че бъдещето е някъде там, толкова повече то остава там. Една крачка напред, винаги на хоризонта, никога съвсем сега. Тичаш, стремиш се, протягаш се. Но какво ако истински дълбоко не е нужно да се превръщаш в нищо? Ами ако вече съществува версия на теб, която има парите, свободата, увереността, любовта, която не избледнява, и мира, който не пропуква под напрежение. Ами ако тази версия е реална, толкова реална, колкото и тази, и единствената разлика между двете не е времето, а настройката. Реалността не е права линия, не е стълбище, по което да изкачваш стъпало по стъпало. Тя е по-скоро огромно поле от възможности, безкрайни версии на настоящето, подредени една до друга, под и около теб, като невидими слоеве светлина. И всяка версия на теб съществува в своя собствен слой. Бедният ти аз, процъфтяващият ти аз, самотният ти аз, магнетичният ти аз, обърканият, увереният, пасивният, силният. Всички те съществуват точно сега, просто вибрират на различни честоти на осъзнаване. Не е нужно да се превръщаш в тях. Нужно е само да изместиш честотата си в съзвучие с тях. Представи си го като радио. Музиката, която искаш да чуеш, не се създава, когато завъртиш копчето. Тя вече звучи в стаята, във въздуха,
на своята собствена честота. Ти просто още не си настроен на нея. Не е нужно песента да се напише сега. Не е нужно да я заслужиш звука. Нужно е само да смениш настройката. Това е квантов скок в най-суровата му форма. Не става дума за създаване на нещо ново. Става дума за избор на онова, което вече съществува. Но изборът изисква яснота, изисква намерение и преди всичко изисква способността да се освободиш от версията на себе си, която не е в съзвучие с това, което казваш, че искаш. И ето е и неудобната истина. Повечето хора са пристрастени към настоящата си идентичност. Казват, че искат промяна, но тайно са лоялни към ограниченията си. Казват, че искат изобилие, но не спират да излъчват липса. Казват, че искат любов, но вибрират с усещане за недостойнство. Казват, че искат сила, но продължават да се отъждествяват с този, който още не е готов. И така остават заключени в честотна примка, чудейки се защо нищо не се променя, без да осъзнават, че все още действат като старото си аз, а Вселената просто се съгласява. Затова промяната не е в добавянето на още. Тя е в изваждането на онова, което не е в съзвучие. В освобождаването от историите, вината, страха, миналото. От версията на теб, която се опитва да поправи всичко, вместо да осъзнае, че всичко вече е поправено. Всичко е цяло и вече е тук. В момента, в който спреш да се опитваш да изграждаш мечтания живот и започнеш да действаш от енергията на версията на теб, която вече го живее, нещата се ускоряват, времевите линии се сливат, реалността се огъва и онова, което е изглеждало далечно, внезапно става шокиращо близо. Но за да стигнеш до там, трябва да спреш да се опитваш да стигнеш до там. Трябва да започнеш от енергията на пристигането, на завършеността, на вече е. Защото версията на теб, която има всичко, което искаш, не се напряга. Тя не гони, тя не чака, тя просто съществува. Тя просто е. И когато осъзнаеш това, когато го почувстваш като истина, не само в ума си, а в дъха си, в стойката си, в изборите си, започваш да сриваш фалшивата дистанция между теб и тази версия. И ти се превръщаш в нея. Това е парадоксът. Не се опитваш да бъдеш някой друг, а се освобождаваш от това, което не си. Защото изначално всички сме добри и сме избрали да минем по пътя на преживяването и осъзнаването, с което да израснем. И щом старата идентичност се разтвори, сигналът се избистря, честотата се подравнява и изведнъж мечтаната версия на живота става твоя реалност. Затова се запитай отново, този път с по-дълбока честност. Ами ако вече си там? Ами ако няма какво повече да търсиш, а само какво да си спомниш? Ами ако всичко, което си мислил, че трябва да заслужиш, просто чака да се настроиш към него? Ако вярваше в това, как би дишал днес? Как би вървял? Как би говорил? Избирал?
действал, реагирал, как би обичал. Какъвто и да е отговорът, започваш да го правиш сега. Защото всяко действие, предприето от енергията на крайната точка, я приближава. Не се подготвяш. Скачаш. Ти реализираш онова, върху което се фокусираш. Реалността не е пасивна. Тя не стои тихо на заден план, чакайки да бъде оформена от случайни събития, божествена намеса или тиктакането на линейното време. Тя е жива, реагираща, участваща и откликва мигновено на честотата на твоя фокус. Това е физика на субатомно ниво. Градивните елементи на материята, самите частици, които изграждат тялото ти, средата ти, така нареченият ти живот, не съществуват в една фиксирана локация или форма, докато не се случи нещо. Те съществуват преди наблюдението като поле от вероятности. Квантовата частица изобщо не е частица. Тя съществува като поле на вероятност, размитост от потенциални позиции, възможности и посоки, които може да приеме. Тя е навсякъде и никъде. Тя е всичко и нищо. Но в момента, в който я наблюдаваш, в момента, в който съзнателното ти внимание взаимодейства с нея, тази размитост се реализира в една конкретна форма. Не защото е трябвало, а защото ти си я направил такава. Това се нарича ефект на наблюдателя и той променя всичко. Защото ако физическият свят става реален едва когато бъде наблюдаван, тогава качеството на живота ти не се определя само от действията ти, а от вниманието ти. Нека това отекне. Всеки път, когато насочиш фокуса си към страх, ограничение или съмнение, колкото и малко да е, ти не просто мислиш за него. Ти го превръщаш в реалност. Ти го избираш, кристализираш и инструктираш Вселената да го заключи във форма. Защото сред всички възможности, които се носят около теб, това е тази, която емоционално валидираш с погледа си. А квантовото поле, невидимият слой на реалността, който е чиста енергия, чист потенциал, се подчинява без съпротива. То не пита дали съзнаваш какво избираш. Не проверява дали наистина искаш онова, върху което се фокусираш. То просто отразява, огледално възпроизвежда, съвпада и потвърждава енергийния чертеж, който твоето наблюдение му представя. Затова сега те питам с брутална откровенност. В какво напоследък се фокусираш и в каква реалност живееш? Вселената не откликва само на думите ти, на таблото ти с визии или на половинчатите утвърждения, изречени веднъж сутрин. Тя откликва на мястото, където живее вниманието ти, в тихите моменти, на нещата, които постоянно проверяваш, за които се тревожиш, които прехвърляш отново и отново в ума ти, които етикираш като истина. Разговорите, които водиш със себе си, историите, които повтаряш в главата си, начинът, по който говориш на бъдещето си, преди то да е пристигнало. Всичко това е наблюдение и всичко това е реализиране. Ето защо хората, които се оплакват,
привличат още поводи за оплакване. Ето защо онези, които непрекъснато гледат часовника на проявлението, го отдалечават още повече. Ето защо желанието често те заключва във вибрацията на «нямам». Не защото енергията ти е слаба, а защото наблюдението ти е насочено погрешно. Квантовото поле не ти дава това, което най-силно желаеш. Иначе щяхме да имаме всичко. То ти дава това, което наблюдаваш като най-реално. Когато се взираш в онова, което не искаш, разказваш историята на това, което още не се е случило, или емоционално се подготвяш всичко да се остане същото, ти несъзнателно активираш ефекта на наблюдателя срещу себе си. Създаваш времеви линии, в които продължаваш да засядаш. Но ето го изходът. Можеш да избереш отново. Може да си върнеш вниманието като свещено оръжие. Можеш да пренасочиш погледа си. Не със сила, а с почет. Знайки, че всяка мисъл, всеки фокус, всяка частица присъствие рисува платното на твоето следващо сега. Когато се фокусираш върху липсата, създаваш липса. Когато се фокусираш върху това да станеш нещо, създаваш отлагане. Но когато се фокусираш дълбоко, тихо и непоколебимо върху версията на теб, която вече съществува в желаната времева линия, започва да се случва нещо. Размитостта се изостря, вероятността се усилва, частиците се подчиняват, реалността започва да се огъва. Първо едва забележимо, после видимо, а накрая неоспоримо. Това не е магия, това е дизайн. Използваш го през целия си живот, просто несъзнателно. И сега, в този момент, ти ставаш осъзнат. Спираш да оставяш страха да избира вместо теб. Спираш да позволяваш на навика да определя резултата. Спираш да създаваш реалности, в които вече не искаш да живееш. Защото в момента, в който си спомниш, че ти си наблюдателят, ти си връщаш ролята на архитект. И от това място, спокойно, фокусирано и силно, ти не молиш реалността да се промени. Ти я създаваш. Но преди да може да се случи какъвто и да е скок, трябва да се случи нещо много по-свещено. Първо трябва да се разтвориш. Не да изчезнеш в буквалния смисъл. Не да изоставиш живота или отговорностите си, а да изчезнеш от версията на себе си, която несъзнателно те е заготвила към същата стара честота. Човек, изграден от етикети, роли, спомени и неосъществени очаквания. Този, който се събужда всяка сутрин, носейки тежестта на вчерашното. Мисли и страхове за утрешния ден. Това аз, независимо колко познато или украсено е, не може да дойде с теб там, където отиваме. То трябва да бъде изоставено, не отхвърлено, а освободено в безкрайната тишина на полето на сътворяването. И това поле е това, което наричаме празнота. Празнотата не е фантазия или абстракция. Тя не е поетична метафора за тишина. Тя е истинско място, което не е разположено във времето или пространството, а в самото осъзнаване. И когато го намериш, не се чудиш дали си там. Знаеш. Защото в момента, в който го докоснеш, всичко построено започва да се разпада. Името ти, вярванията ти, амбициите ти, страховете ти,
цялото ти усещане за аз съм. Те омекват, размиват се, разтварят се в присъствие, толкова необятно и толкова неподвижно, че вече не можеш да кажеш къде свършва твоето съществуване и къде започва нещо друго. В празнотата не мислиш, не визуализираш, не правиш нищо в конвенционалния смисъл. Ти си просто тих и без идентичност. Няма натиск, няма памет, няма желание. Просто безкрайна, вибрираща тишина, която държи в себе си всяка възможна версия на теб, всеки възможен резултат, всяка възможна времева линия, която някога е съществувала или някога ще съществува. И въпреки това, никоя от тези версии не е избрана, защото в празнотата ти все още не избираш. Ти се освобождаваш. И това парадоксално е, което прави избора толкова мощен. Празнотата не е мястото, където се проявяваш. Там се разпроявяваш. Това е полето под творението. Пространството преди намерението. Моментът преди светлината да се раздели на форма. И в това пространство, колкото по-малко носиш със себе си, толкова повече свобода имаш да се приведеш в съответствие с реалността, която желаеш. Не с онази реалност, която е изградена върху миналото ти, а с онази реалност, която пулсира под повърхността на всяка възможност, за която някога си мечтал. Ето защо навлизането в празнотата изисква предаване. Не повърхностното предаване, за което хората говорят в духовните клишета, а по-дълбокото. Такова, което сваля всяка маска и всяко психическо скеле, което си изградил, за да се чувстваш в безопасност, дори ако тази безопасност е страдание. Това е видът капитулация, която се усеща като ходене в тъмнина, без име, без история, без нужда от доказване, да печелиш или да се превръщаш в нещо. И за много хора това е ужасяващо, защото егото не може да оцелее в празнотата. Няма за какво да се вкопчи. Не може да се определи чрез успех или провал, чрез възраст, статус или история. Там това е без значение. А това, което остава, е нещо много по-старо, много по-дълбоко, много по-спокойно. Ти в твоята най-проста форма. Ти преди светът да ти каже кой да бъдеш. Празнотата не е мъртво пространство. Не е празнота по начина, по който умът се страхува от нея. Тя е богата, жива, електрическа. Тя бръмчи от тиха интелигентност. Един вид невидима архитектура, която държи всичко. Не като фиксирани резултати, а като суров потенциал, чакащ да бъде оформен от следващото ти решение. И колкото по-дълбоко можеш да останеш в това пространство, без да посягаш към следващото нещо, без да се хващаш отново за това, което си бил, толкова по-голям достъп получаваш до целия спектър от времеви линии, достъпни за теб. Това не е място, което посещаваш с дневен ред. Това е място, в което влизаш с благоговение. Ти не изискваш от него, не го манипулираш, просто се разтваряш в него. И от това разтваряне, от това свещено несъществуване, може да се появи новата твоя версия. Не наслоена върху старото, а родена чисто от чистотата, която си избрал в мълчание.
Празнотата не е спирка по пътя. Тя е порталът, мястото, където започват всички времеви линии. И единствената цена на допускане е твоята готовност да се освободиш от всичко, което вече не принадлежи на следващата ти версия. Ще знаеш, че си там не защото се чувстваш добре, а защото не чувстваш нищо. И някак си това нищо е всичко. Когато се върнеш от празнотата, няма да се върнеш със своя верки или отговори. Ще се върнеш с яснота, не на ума, а на душата. Знание, което не е нужно да бъде обяснено, нов поток в твоята енергия, нова призма, през която същият свят сега просто изглежда различно. И сега те приканвам да влезеш в твоята тишина. И сега искам да си представиш тази твоя версия, която искаш да бъдеш. Виж как тази твоя версия изглежда, как се движи, как диша, как гледа, как говори. Виж всяка подробност, всеки детайл. И сега най-важното. Искам да я почувстваш тази твоя версия. Влез в онова тяло. Влез под кожата. Започни да дишаш като нея. Гледай като нея. А сега приеми, че тази версия си ти. Това си ти. Постой със себе си. Почувствай се. Погали се. Заобичай се. Бъди. И колкото повече се чувстваш в тази версия, не като фантазия, а като реално въплътено присъствие, в което можеш да стъпиш
във всеки един момент, толкова по-естествено става да мислиш нейните мисли, да вървиш по нейните стъпки и да предприемаш действия, които съответстват на времевата линия, в която тя живее. Това е настройката. Това не е мигновено удовлетворение. Това е настройка от момент на момент, защото не можеш да фалшифицираш вибрацията. Не можеш да надвиеш чистотата си. Или си това, или все още не си. А когато си, реалността се пренарежда. И ако вече си, тогава започни да се държиш така. Не утре, сега. Защото сигналът не чака. И ти също не трябва да чакаш първо нещо да се случи отвън. А сега ти предлагам да се върнеш в пълно съзнание в твоята нова реалност. Поеми дълбоко въздух и отвори очи, когато си готов.